ми жега да има. Трябва да затвори прозореца. Спра вентилатора. Здравейте, кошари! Главният кошар е тук. И искам да ви върна назад във времето. Годината е 2013. Бойко Борисов е срязал толкова много лентички на наго надясно, че в китайските фабрики изнемогват за производството им. I will send you to Jesus. Boyko Borisov. Harlem Shake излезна в тази година и започна един доста кринчев тренд. Con los terroristas. And do the Harlem Shake. What the fuck was that? Con los terroristas. Thrift Shop на Macklemore излезе по това време и анархичната младеж се обличаше ето така. И ето така. И ето така. И слушай това, което е най-популярно по тези времена, което можеше да изнерви всеки един родител. А и не само. И всеки имаше Ask.fm. И днес точно за това ще си говорим. Ох, Ask.fm. Това ми навява спомени. Не, чакай. Такива спомени. Къде се намираме сценария? Вярвайте или не, през 2013 година имаше една платформа, която успя да доминира Facebook от към активност и социална интерактивност и това беше точно Ask.fm. За някой от вас дори това име звучи непонятно, все едно е някакъв архаически сайт, който нашите родители са използвали през 96-та. Само че и за вас младеща има подобна апликация. Това, което представляваш самия сайт, беше един огромен онлайн лексикон, в който можеха да ти задават въпроси анонимно или не анонимно и ти да им отговаряш. Доста елементарна концепция, като седнеш и се замислиш. Най-характерното беше, че всеки ден имаше по един въпрос от самата система или от бота и не знам защо и до ден днешен беше приет факта да се ринат лайна върху самия бот. Но беше общо прието, че никой не го обича. Макар че няма да се изненадам, ако издигащия си изкуствен интелект, който ще доминира и пороби целия свят, няма да е точно самата система от Ask.fm. Не бих го обвинил за това, честно казано. Но да продължим по темата. Платформата имаше своя собствен алгоритъм, който може да те побутне напред и да те промотира спрямо зависи каква ти е активността по профила. Чудо ми е къде още съм го срещал този механизъм. Само че имаше една много отвратителна тенденция в Ask.fm, която много хора, дори и ти, който го гледаш това и си имал Ask.fm, си го правил много добре, знам, не ми се прави, беше да си задаваш сам въпроси анонимно, само за да можеш да вкараш контекст в мега малумната ти шега. И това го правиха основно за славата. Повечето хора в Ask.fm намираха една от три категории да се намерят в известност. И това бяха следните. Да пееш, да танцуваш, Try two more. или най-пренаселената категория беше да бъдеш шегаджия. И повярвайте ми, като кажа, че имаше много хора, които го пренасилваха да бъдат шегаджии. Виновен съм, съдия, арестувайте ме. Сега като върна лентата назад и се замисля, много хора издигаха своите любими аскари в някакъв култ. И тия хора го знаеха много добре и се опитаха да капитализират върху тия 15 минути слава, като предоставят нещо, което нямаше абсолютно никакво значение към обществото. Чудо ми е това къде ли все още го виждаме. Това въобще не ми звучи като позната концепция. Но разбира се, имаше и някои ключови личности в платформата, които наистина бяха много добри в това, което правиха и успяха да си изградят име в ранните им години в Ask.fm. Те успяха успешно да се прехвърлят някъде другаде, когато се заби съдбовния нож в сърцето на сайта. Един пример, който ще дам, най-вече свързан в YouTube, е Кристиан Чар Танев. На име Кристиан Чар Танев. Въобще не му симфам. Криси Писи, здрасти, братле.
Имаше също така и много музиканти, които успяха да минат на следващото ниво и всъщност да оформят някаква кариера от това нещо. Но разбира се, никоя платформа няма да съществува добре, ако няма интриганството. И признавам, че вашия главен кошар подкрепяше това държание от страна на хората. В живота можеш да успееш с някои неща. Ако си наистина адски добър в нещо, което правиш, или си тотален задник към всеки около тебе и ти се обръща внимание с цел омраза. Нямаше случай, в който да нямаше плаващи бифове в платформата, които успяха да сформират цели армии, които да завладеят Скопие за 3 дни и 3 вечери. Което като замисля да го направиш с някакво краби една прашка, пак ще се справиш. И в някои случаи бифа беше толкова свиреп, толкова кръвожаден, толкова териториален, че почти успяваха да стигат до това да си мятат злобни погледи при среща на живо. Но най-важното нещо, което успя да събере цялата платформа като един общ интернет продукт, бяха педофилите. да, множествени доклади и репортажи успяха да излезат за Ask.fm, че има опасност там да бродят педофили. Макар че сега като замислят таргетираните момичета, към които се задаваше въпроса правил ли си свирки, колко пъти го правиш на ден, правил ли си го като цяло, може да ми изпратиш една целувка, бяха момичета на по 14, 15 и 16. А въпросите им бяха задавани основно анонимно. Сега знам какво може да си кажете. Ами то момчетата ги е срам да ги питат момичетата тия неща. Да, добре, но аз лично знаех хора, които бяха на по 20 и бяха в платформата и си бяха много близки с тия момичета. Следователно някакси не съм изненадан. Верно ли сега излезна слънцето от там, бе, брат? Фето Сорело. Твоята мамица. Damn, boy. Damn, boy, he's thick. Boy, that's a thick ass boy. Извинявам се, излезна слънцето и вече се видя, че някак сформирам нова църква. Но някакси не съм изнал, че тия хора можеха да водят спайси комуникация с непълнолетни момичета. Ще го кажа за последен път, това тотално не ми е познато къде съм го срещал пак. Както Великата Римска империя, както железния комунистически режим, както Османската неунищожима империя, така и Ask.fm царуваше над младежта в България. Като третото българско царство, така и Ask.fm трябваше да остане с идващите години и да завладява и доминира и мачка пред себе си. Но както се яви с гръм, така и просто умря в чиста неизвестност. През 2014 Ask.fm бе купена от Infrastructure as Code или IAC за $180 милиона. И гледайки сайта днес, едно нещо, което са успяли да постигнат е да сменят интерфейса и да добавят някакво нови функции. Но истината е там, че никой не си се представя, че стои в Ask.fm много време. Имайки едно на радващите промени в платформи като Facebook или Instagram, много хора решиха да се прехвърлят там, а някак пък решиха да си продължат креативността в YouTube. Но факта е, че първите истински инфлуенсъри от България се оформиха в Ask.fm и те им дължат кариерите си. Днес също самия сайт има придобитото усещане на copycat сайт, който се занимава с въпроси и отговори. Което е много тъжно, като се замислиш, че ти го започна това и в момента ти приличаш на копия на себе си. Една от новите функции в сайта в момента всъщност е да правиш любовна анкета между и между. Разбира се, аз проявих любопитството да направя една такава анкета, че да знам, че моето време в Ask.fm е вече окончателно умряло и свършило погребано назад във времето. Бате, просто умри! И така стигаме до края, кошари мои. Абонирайте се, погалете лайк бутона и ме следвайте където искате. Вашия главен кошар е